tare chestie să iau la mine. De cum tare? De tu maica? Tare chestie tu la ce? Tare necuvata? Necuvata, am mi pami spita ceașcă. Azi tu intri ce? Azi bere azi pit. Ia cu petre ceașcă. Mi se zene mai seară chi. E bine că ce ai nou putem cu obicei. Mi se chimă de baia chi. Tu ești cazam ce tu ce ești? Sună, sună. Много лъжи, че ме върши на туалетната. На кое е това? Които са на втория етаж? Еми, втория, на първия. Не, то не е проблема, като имат малко дете, малко. Да. Мамо, нататък е... Той сега купил ли е бойлер или си го купува? А? Купил ли е бойлер или ще го купува? Да, бе, купил го, ама... Със студената вода къса идва тръбата. Това тирба я фърля на страни, да. И какво става? Обаче тук съвсем скоро е минало. То тук е минало, гледай сега. Вау! Еми тире като мина, като фърли малко. Аз това съм няма да не е всеглил да вали. Ами тъй като това се изгърва. Наближаваме края на област Ловеч, да ви кажа. Отиваме в област Габрово. Да. Асфалта става друг. Да. Белата област Стара Загора е на върха на Шипка горе. Виж, виж къде е облака тука, ще тука синьо небе. Да. Така е. Съвсем скоро е минало тука. Преди малко. То се изнася, то вали, ама се изнася на някакъв. Да. Откачени. Толкова проблеми като чух. От една страна откачени, тя им звънят. Да, да, то това било такъв тормоз. То има ли грязи подаме сега? Да, тук да не е въгало. То прикали вече. Даже и въгло ги не вали. Не, ама от скъпнена. Това не си да прикали. Първия иди до Диама, втория. В тази обстановка там как живеят? Не говоря за къщата, за обстановката. Да, за хората, за тези, за тези.
гледа. Те им звънят да ги заплашват, у нея е там она, бе, какво да ти кажа? Тя не работи, майка, никъде. Не е ли ти Сам разпитвам колко има, които душа. Има ми дело, ми каза и така. На борсата е дело. Как може на 5 човека са там и да не може да разбират? А, ну как? Един като се запали, няма оправи. Не е лесно. Мамо, той, ти бах, той е лесно. Само на неговото дете, Михайло и тя къде се наби там миш? Е, ми се бъде. Сега беше на чуждената, ама... Та, кал... Мамо, откъде е бацал? Тога у нея един е било някакъв факт, да може тази кал да излезе от... Това не се чудно и сега да е минало някой тая сериозен. Значи, роснало, роснало и... Това е то, не мога да избегна какво, защо кара толкова в средата. Какво лошо от Балкана стана? Чакай, то ще става по-зле. Не, то тук вече е изваляло, което е валяло. Заменява нататък. Да. Без да казваш... Да. Той е добре, че и мирцата помага. Той ли ма съмнява, че ако имало нещо, се е лево, може вече да... Да е приключило ли? Еми. Ай се в канала. Бързо, дали бързо? Не си говориш една кола да застанеш на другата. Няма лойка да спи мисля да. А, да. Дай вода на стъклото да измине джама, хубаво да. Михайло беше образование, после не е за навал, не видим. Късно е вече за образование, за все види, че са... Няма, няма, свържи тя.